Играч в Борусия Дортмунд успя да го изпревари. Сега грешка на Суареш. Грушицки влиза в наказателно поле. Вади топката към въздушността. Гол! Гол! Робърт Левандовски! Ето, че след толкова голяма суша, след като всички разчитаха толкова на него, ето, че той оправдава доверието. Грешката на Суареш, който позволи топката да го прескочи. Грушицки пое страхотен поглед и там мудния Карвалио естествено, че се забави да покрие Левандовски. Но тази хитра лисица Левандовски каква позиция беше заел само точно там, където трябваше да бъде. Извън обсега на централните бранители. Адмирации, разбира се, и за Грушицки. Збигнев Бонев. They have to buck the trend because Poland's games are almost always amongst the lowest scoring. This is Grosicki looking for Lewandowski. Oh yes! Finally! Well, he's been waiting a very long time for that. But Poland only had to wait 1 minute and 40 seconds to get off the mark. That he could take, that he could face the goalie and just work him with. Cedric it is who gets caught under the ball. Just reads the bounce wrong, and then Grosicki just cuts it back. And what this guy has got, left foot, right foot, it doesn't matter how it arrives to him, he has pure technical finishing ability. To strike that, so sweet, didn't scuff it, didn't bobble it, zipped it into the back of the net. Показаха точно какво ще правят и сега го правят по същия начин. Пас е за Левандовски, той се освобождава, Пепе не беше ли задържан в наказателното поле, освободи се. Но тази атака показва как ще действа Полша, как ще действат белите орли. Успеят да се справят с тази атака на Полша. Паника, прибързани действия в португалската отбрана. Виждаме какво правят поляците. Няма засада. Отлична възможност. Отново се откри Камил Грушицки на чиста позиция и опита да върне топка. Забрави малко да се върне. След като получи от Пищик топката, флага бе вдигнат. Колко технично играе Пищик. Това е великолепната атака, в която отбора на Полша изведе Грушицки. Тук трябваше да стреля според мен Камил Грушицки. Много поляците владеят. Просто Португалия, това беше мисля, че опасна игра, но Брих остави тя да продължи. Роналдо успява да се освободи. Стреля Роналдо! Нямаше този шут как да влезе във вратата на Фабиански. Той беше излезнал предвидливо крачка 2 напред, за да скъси ъгъла. А и удара не беше... Не търсеше някой от ъглите. Вижте къде е Фабиански, точно просто за да легне на десния си крак и да хване тази топка. Поредният удар за Роналдо. Защитник на португалците. Бързо е подновена играта. Пас към Ренато. Нани търси най-добрата позиция около и в наказателното поле. Получава страхотно двойно с Ренато. От тук той ще стреля! Какъв гол на Ренато! Ренато изравнява резултата. Какъв гол на младия калф на португалския национален отбор. 33-та минута. Години и 10 месеца, вижте, хубавото му поемане, видя коридора, имаше и лек рикошет. И късмет, удара се получи много неприятен за Фабиански. Ето тук Криховия беше човека, който насочи топката неспасяемо, без да е желал това да се случи, разбира се, но придаде такъв фалц и такава насока на топката, че нямаше шанс за Фабиански. Ето, че Португалия се върна в този двубой самия край на първото полувреме. Пространство пред Жоао Марио. Линейната му скорост не е най-силното му качество, а ето това нещо да задържа, да влиза навътре Роналдо. Надясно. Седрик Суареш. Стреля Седрик Суареш! Хубав удар, плътен на Седрик Суареш с десния крак. Неточен, разбира се. А и Фабиански бе покрил ъгъла. Но това беше със сигурност една добра идея. Прави ми впечатление функцията. Карвалио. Мултиньо. Опит да бъде намерен Роналдо. Той стреля от движение. Не оцели добре топката този път. Това е недопустимо. Нямаше засада. Хубав пас му хвърли Мултиньо.